Пътувахме до Милано и езерото Комо и се върнахме за по-малко от 24 часа. Това определено беше голямо приключение. Станахме много рано сутринта, защото полета ни беше от 6:30. Първата ми работа, след като кацахме, беше да си взема кафе и от летището директно отидохме към гарата в Милано, за да си хванем влак до езерото Комо. Разбира се, не пропуснахме пицата, все пак сме в Италия. Тъй като разполагахме с ограничено време и полета ни сутринта закъсня с 1 час, избрахме да посетим само едно градче около езерото. След дълго проучване избрахме да посетим Варена, където се разходихме и посетихме вилата Кипреси. В тази вила има едно много популярно място за снимки, което няма как да не ви излиза поне веднъж. Въпреки че заваля брутален дъжд, това ден ни спря да изчакаме цялата опашка, за да се снимаме и ние там. А ето това е място, за което ви говоря. След като няколко пъти се загубихме по тесните улички, беше време да тръгваме към Милано. Пристигнахме и се възползвахме да си направим доста снимки в галерията и пред катедралата. Може би всички момичета знаят, но има едно място в Милано, което за нищо на света не трябва да се пропуска. И това е магазина на Кико Милано зад катедралата, където може да персонализирате гланц или червил. От предното ми пътуване до Милано вече имам персонализиран гланц, затова този път се спрях на червил. Освен него си взех пудра и молив за устни, а самото червило е в цвят номер 102. Като истински фен на сладкото и сладоледа нямаше как да пропусна да си взема истинско италианско джелато преди да тръгнем към летището. Където не успях да пропусна магазина на Виктория Секрет и разбира се не си тръгнах с празни ръце оттам. В 11 вечерта си хванахме самолета и се прибрахме обратно в София.